Но въпреки това, както си казахме по-рано, важно са колко метри са спечелени и 15, които са така наречена 3/4. Костадин прави добър. Номер 9 винаги е той с връзката. Успяха да задържат добре схватката и Костадин Дебренлиев. Бита. Много обещаващ млад играч с сериозни габарити, който много добре се справя. Физики в игра. Запазена чрез две фази. И тук съдията е видял наказателен удар, който беше много бързо изпълнен от Костадин Дебренлиев и който напредва много добре, спечели много терен. Продължава да напредва, но тук са добре спрени. Или най-малко да пречат на противниците да печелят своите метри. След това по-ниските състезатели с добра техника, с връзка между сватката и диагоналата играят с номер 9. А тук Дебренлиев на играта в 22 метра. Одаджийски. Дебренлиев огледа се. Точно Бернер опита да блокира. Дебренлиев. В състава и брат му Илко. Цяла наука е това шутиране. Аз като играч от сватката не съм наясно с техните подходи, но важното е дали ще е успешно. Как публиката призовава Локомотив да се възползва от надмощието с хватата, което е безспорно. В случая обаче подходиха с разиграване и това им спечели ценни метри. Те вече са точно на 2 метра от точковото. Жълт картон не отдавна, преди последното есе за Локомотив. Да, всъщност има и лека грешка в резултата. Колегите избързаха да Добър пас. Ще успели с София да продължат на да, Костадин Дебренлиев. Така доста обнеждащо. Това е есе. Следва есе. Да ни покажат Костадин Дебренлиев, който би трябвало да се Сякаш имаше оплакване за пас напред, но движението на ръцете изглежда, че беше после пас. Така. Да. Да видим дали ще прави. Ако може да ни дадете, че конверсията е била успешна и резултат. Пернишки стил, също атаката на Локомотив. Има включени резерви, ще наблюдаваме. И в 3/4 на сладката. И заложено есе. Заложено успешно есе. Локомотив. Преди малко присъствахме на умишлена такава, при която се дава наказателен удар при отбелязването на вторите 3 точки за Локомотив. Този път тя е неумишлена. Те си добре си овладяха топката и тук се опитват да направят атака, даже пробиват и успяват. Перник по крилото, номер 13. Топката е задържана.